his opponent fighting out of the blue corner. Is the boxer representing Uzbekistan, Sai Jamshid Jafarov. Erdemir Tugurwan versus Sai Jamshid Jafarov. Sai Jamshid Jafarov с 43 успеха на сметката си за своите скромни 24 години. Това е страхотно постижение. Само една загуба в последните му 12 мача. Последната изява на Сай Джамшид Джафаров. Добра овацията на феновете от своята страна тук в зала София. Не чак толкова впечатляваш, но много постъпателен и избирателен на своите действия беше Ердемир Тугурхан в полуфиналната си битка. Абсолютно нищо впечатляващо от Ердемир Тугурхан. Не че има нещо лошо в това да се демонстрира добра защитна дефензивна игра, но не мисля, че само това само по себе си е достатъчно. За съдията в сравнение с предишната среща да обсъждаш такъв двубой е далеч по-лесно. Питва да сменя нивата, да използва много залъгващи движения Сай Джамшид Джафаров. Това може би ще ни спечели първия рунд. Доста по-разнообразен и точен в действието си. Беше както сега в тази комбинация да се прави в прав. В същото време си изпълня като напред дълга тясна ръка, спира потенциално всички акции на Ердемир. Почивка, край на пенера. Единодушно в полза на Сай Джамшид Джафаров, за радост на узбекистанските привърженици. Само в полза на Джафаров.
Тук ще видим един от опитите за дясно куше на Ергомир. 2 секунди след това беше. Ердемир Тугрулхан срещу Седжамшит Джафаров, Турция срещу Узбекистан, в финал в категория от 71 кг. Двете ръце нагоре на Седжамшит Джафаров, което до една степен затруднява атаката към лицето му. От друга страна обаче го прави малко по-уязвим от към попадение в торса. Тясното куше да попадне на Седжамшит Джафаров. Съжаление, само с края на движението му закачи горната част от главата на Тугрулхан. Точно там, където виждаме сега, че е зачервено челото му. До края на втората част извини се е тук незабавно се изнуши Джафаров за непозволения удар. Честно прави. Просто широко плещите с тебе се изнуши Джафаров. Това със сигурност дава известни предимства. Най-малкото с тези дълги ръце покрива огромна дистанция и при вдигането им непрекъснато нагоре. Трудно намирането на ръцето му, 45 секунди до края на втория ринг. Да съм прав в ръцето на Ердемир при една от малките му акции, малките му акции. Които опита в този втори рун, да не кажа, че това беше третата. Атака в тялото и след това да се прав още един лицето на Тугрулхан. Пауза номер 2. Какво са преценили съдиите този път? Единодушно. Дори този от Австралия дава 10 на 8 в полза на Седжамшит Джафаров. Прави. Така изучи начало на трета заключителна част от битката в финал в категория до 71 кг. Точно така наближаваме до сблъсъка изцяло българския сблъсък в категория до 75 кг. Където един със ручка се изправят Луиням Чолов и Рами Килан. Това обаче ще стане след поредната церемония по награждаването, която ще бъде след 2 минути и половина близо. С
сега Ерденур се задейства, най-вече защото Джафаров започна да навлиза в тази фаза от срещата, в която вече е сигурен, че печели и рискува да влезе напред, само когато наистина има необходимост от атака. С десния крак. Ерденур тук до напън. За малко може да изгуби баланс за част от спината. Преди минути Радослав Росенов, щастливия победител, шампион в категория до 60 кг, е говорил пред пресслужбата на Българската федерация по бокс. Ето какво е казал той: много съм щастлив от този успех. Винаги излизам за първо място и този път дори контузиите не ме спряха. Играх само с едната ръка, защото другата ме боли адски много. Отвори ми се и аркадата, но бях подготвен много добре физически. Не само аз, а и останалите момчета от отбора. Исках и да докажа, че миналата година не е била случайност. Радвам се и заради публиката, както на трибуните, така и пред екраните, които не спират да ни подкрепят. Казва Ерденур Фаси Росенов пред Българската федерация по бокс. Поставят буквално няколко секунди до края на срещата. Среща с предизвестен край. Ако може така да се изразим, се Джамшид Джафаров почти сигурно е шампион в категория до 71 кг. Прия последния си удар Ерденур и с поздравление между двата става приключва в добър дух срещата финала в категория до 71 кг. Доста постъпателен, последователен беше в действията си Джафаров. Както беше и в полуфинала, вече отбелязахме. И както беше и преди това, така че съвсем заслужен победител в категория до 71 кг. Ladies and gentlemen, the winner by unanimous decision in the blue corner, Jafarov Jafarov, representing Uzbekistan. Победа за Джамшид Джафаров. И сега ще чуем потвърждение на това дали сега предстои церемонията по награждаването.